We interrupt this program to bring you... Добър ден, драги зрители! Много сме се събрали с вас. Не заради 3 март, разбира се, и не заради нещо друго, ами просто защото трябваше малко да излезнем на въздух. Прекарваме 40 минути, докато чакаме да изчистят масата ни и да мога аз да си поръчам кафе и да разговарям с вас подобаващо. Днешната ни тема е изключително неважна. Става въпрос за българското ни поведение. Какво имам предвид под българско поведение? Това, че аз в момента съм супер недоволна. Като една истинска българка, софиянка, дошла в Велико Търново, недоволна от обслужването. Има много неща, които мога да коментирам за градовете ни, българите ни и за тъпата ми тема. Но след малко ще се изнервя и ще се наложи заведеницето тук в Търново да плати моето кафе, което до сега да съм изпила 10 пъти, да съм го платила и да съм си тръгнала. Защото аз се падам по-бързи работи, не такива бавни неща. Темата, която искам да обсъждам е как всички българи точно в този ден се събират, за да празнуват мъчението на хора преди години. Аз като една водеща софиянка, мръсна, гадна твар, съм недоволна и няма да празнувам, защото не се чувствам свободна. Това са лъжи. Защо празнуваме този празник, когато буквално в днешно време той не съществува? Бил е тогава, преди 100 години, за един ден са се почувствали свободни, за малко. Докато комплексарските ни личности не са ни набутали отново много надълбоко под друг вид робство. Само че, драгите българи, не обичаме да говорим за такива неща. Качвам се в такси на 3 март и слушаме радио Веселина с младият шофьор, млад Левен, който си е намерил работа, сигурно е завършил, има диплома и е успял да сбъдне своите мечти, да бъде таксиметров шофьор, да си пусне радио Веселина и да се поти вътре като бор и да смърди в тази кола. Радио Веселина пускат една хубава фолклорна песен за историята ни. И след това следва друга песен, в която се пее за барове и пички. Това е българската класика, да се радваме на нашата държава, докато я плюем и усираме страхотно, бързо, невероятно. Какво друго да кажем, освен че продължавам да се изнервям, че никой не ни обръща внимание, нищо, че сме на най-хубавата VIP маса, сами, на тераска. Определено не трябва да търсите смисъл в моя канал, защото смисълът е в това да ме нахраните. Защото знам, че правя услуга за българите ни, нас българите, да има какво да храним. Разбирате ли, докато аз храня пред камера, вие храните пред екран. Докато аз храня в таксито, вие храните извън таксито. Докато развявате флагче на България, аз храня в флагчето на България. Но ако не носите, аз ще ви храня за това, че не носите флаг на България. Какво да ви кажа за тази хейтерска държава? Много добре сме се угодили тук на тясничко и на хубав климат, но никой не може да го оцени правилно. Обичаме да говорим за псевдотеми, най-вече за себе си. Аз обожавам да говоря за себе си и съм горда българка, софиянка, разбира се. Трябва да го повторя около 15 пъти, за да може да разберете, че аз съм от София. Фенове, които не са от София, не толерирам. Който иска да го приеме навътре, който иска да го приеме навътре. След като завърша този запис, ще отида отново да направя проблем за това, защо никой не обръща внимание на софиянка като мене, освен че съм дошла тук вместо да си седа в прекрасната ми смърдлива София. Аз дойдох в този хубав град, за да се оплаквам и да съм недоволна. Вижте, драги зрители, гледките мен не ме впечатляват. Обичам да гледам тук, на носа си. Друго не ме интересува. Разбирате? Не ме интересува вашето мнение, не ме интересува нищо. Не ме интересува, че днес е празник, защото празниците не струват. Отново са повод за нищо. Отново са повод за да избием комплексите си. Да се почувстваме горди, че на този ден преди 100 години някой е направил нещо за нас.
дори ние самите не сме го направили, защото и тогава сме били сдухани путки, които си седяли в къщите и добре, че имало 5 човека на кръст, които се надъхат. Те хора умират и ние продължаваме сме тъпи путки, които седат в къщите и нищо не правят, освен да се оплакват, да ядат пържоли, да пият бира, да се оригват, да серат, да смърдат и да слушат изключително образователна музика за баджаци, цици и силикон. Горда съм от това, че съм българка и празнувам този празник. Горда съм за тази свобода, която ни беше дадена, за да може ние да я осерем. Да живее свободата!